Давай. Това трябва сега долу да снимам цялата публика. Викайте за 200. За 200 чекайте. Нямаш някакъв Искам да вземем ето този, искам да го вземем и ето този. Обаче този е външен талов, а пък нали че имаме само... Това са стъпи. А нали знаеш, че имаме само 8 партии за външен? О, бой Боджински тук е? Да. Ево, вярно е 11. Тук остана с него. Нищо е много път много пари сделка се отлага. Явно за да се отсутва време и ще му губи давно. Да, тук няма да загуби давно, само ще го съдят на 5 години, пък ще кажа, че е стъпил през това. Как ще се държа, дали ще излезе от това? Ето взимате на губи последното дело, вече няма право на обжалване. Боджински може да се свърши така работа? Аре, така сега манекени. На предния матч всичко не мога да кажа. Коле! Ай, Дани! Давай, Дани! Атака! Аре, момчета! Аре! Отбитата! Браво! Браво! Айде! Браво! Соле! Ей, Сашик! Чакай, куда става за нас ми го дава, значи цял мач какво ще прави? Какво ще прави цял мач? И тук всички прави чукости, мате, никой не му се обажда. Той си гол, аз тук съм в хола на гости, мате. Ще бъде джапан тук да не ракета. Днеска ще бием по-скоро да 1-0 е резултат, няма да ви кажа гол майстър само. Повече ли? Давай, Дани! Можеш! Дани, играй обаче. Много ми хареса. А не чук. Цял мач имаме на разположение. Ако не е същия като лош, ще кажа. Няма, повтори ли да пусна тук сега? Искаш да го изиграя? За едва София не съм те видел. Как може да разбирате ли става работа? Става. Два зепнена. То знаете ли хората, че? Да, за форма съм пуснал. Има ли възможност да се гледа? Давай, Гио! Да се гледа после или? Да. Колко стават работи? Съберем пари за над по батерия 10 милиампер часа. Аз не знам колко ще издържа тази. Интернет? Интернет, сега го заредих. Не. Гол ще падне второто по време, така че ако искаш... Да, да снимам второто по време сега. Да, аз за това ти казвам. Ще ме извиняват колегите. Да не знаеш, първи мач в групата на Пламен Крумов. Да. Той ще влезе, нали? 20 минути ще поиграем. Да поведем, на поведение ще го пуснем до време. Снимаш ли? Снимаш. Откъде изкучите? Разпреди колко бе? Това го бяхме изгубили, бе. Ти нали го бяхме изгубили? Къде? Ей, Симон! Ей, панател, къпал си ли, бе! Ай, ще чакам да ми весната ме стрява. Няма го видя, не знае къде живее.
убият! Ще те еба майката! Подарат! Убият! Той уби един. Блъсна го бордюр, он е паднал сам. Он е бил паднал сам. На дискотека. В Ихтиман. Айде! Айде, Дино! Той е прави гелиса. Пак и кмек ли е? Да. Сире! Мисли домакини, сире! Ей, щасти! Може да ме снимаш разиран? Оле, забранете си чакай до 18 човека, бе! Всички не мога да трябва да се дадем 18. Трябва да се обаждаме да не да товче. Не мога да стане продукт. Дай картона, кабанче! Картон, бе! Ей, сега вече съм на 18. С играчите. Едно време, в гражданите времена, на един мач пак с Ливенец, кой беше във Венето. Не знам кои времена бяха. И после го пускат по телевизия в къщи. И си го гледам назад и си чувам как крещя. И майка ми вика, бахте ли го правите на мачовете? Без фал, без фал! Убие! Отакъл! Отакъл! Акулите в атакъл! Какво дигаш, бе? Какво дигаш, бе? Айде, не! Тия били екип ги Айде, бе! Браво, браво, браво! И ти ако го вкараме! Ще има повторение, не? Аут, дай, аут! Повторението вкъщи. Ти черно мъгът варна, знаеш какво прави, човек? Само за да плашат съдиите, да слагат охрани на тимаджиите, само стоите се подпират и ги гледат. Нищо друго, виж. Нищо бе, те жените правят, нали? Ама те влизат такива. Има и го предвид. Ние бата тук на гости са няма проблеми. Браво! Е, това е! На сантиметр от градата. Ако не сте видели добре, на сантиметр. Ще пусне повторение. Държим цели двама зрителя. Хубаво да обърнеш внимание на публиката. Доста народ се събрал. Айде, бе! Айде, Дани, подгони ме, Дани! Браво ли, бе? Браво ли, баче! Браво ли, бак? Това са хулигани. Обаче това се беше изгубило. Къде отиде? Е, това знаменце. Давай, бутай! Браво, браво, браво! Иха! Е, това никой не го може. А нали знаеш, че Дани Старшата беше резерва, той за него бях Да. Не, ми харесва. Те играеха, в средата играеха Рони, Дани Стаматов, Лето и Гамака. Напред играеха Милчо и Ахмет. Попред там, бе! Чушки, бе! Айде, кули! Черноморец, Бургас! Черноморец, Бургас! Няма синхрон, толкова много народ, да направим синхрон. Айде, кули! Не може! Браво! Ей!
Дечо, палец падам, горе и бакова. Да ни влизам нас. Минимум. На всеки твой гол по една бутилка. Гарантирам. Bravo, beh. Bravo, bravo! Жълто е! Пършо! Картон бе! Лошев скоро победил. Първия път не го искаха. Да. Що слага ли беше? Да, обаче не беше в Хаско на преди. Там нещо... Ние гледаха да са на него. Има проблем. И... Кижев го пака. Иска да ходим в маста. И аз му викам Кижев. Другия път по-силно! Браво, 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 Томче! Благодарим. Нашия отбор! Атака! Браво, Точе! Браво. Голям играч, голям израстван. Голямо израстван. Браво, момчета, правите си кефа! Ей, това е играта! Браво, браво! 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 Черноморец! Бургас! Аз вижте, че се поставя тук на 2-3 малчиска пукали. Знам, че това иначе. Давай, Дани! Дани! Морец! Бургас! Бургас! Черноморец! Бургас! Bravo, beh. Браво, браво! Браво, Дани! Ей! Тървия, бе. Не, аз съм бил така си движение да играят. Киселика нещо ми вика. Всеки ден от тренировката малко по малко се вдигат нещата. Почвите просто се върнат за последния момент, точки няма. И вода да че не се прази. Абе, в контролните 5 има 4 Ама зопо на бри, път на пане верия на бир. Ама така е, защото просто Ники вика. Браво, Браво, Дани! Много вземе една победа, шампиони! Ванка, брачето ли е днеска? Дани, айде помогни! Крумч! Шампиони! И ще бъде там не само за една. Че умоляхме ръцете. Стойчо, добро. Не Стойчо, Стойко Иванов. А, Стойко? Стойчо къде е, бе? Стойчо, да, не го виждам. Не, много... Що? Кому стана Стойчо? Много му се върнаха мачове и движение на мускулите. Парил постоянно и... Стойко Иванов. Стойко Иванов за първи път в живота си играе ляв защитник. За абсолютно първи път. И в Филуша не е играл. Айде, Сърчо! Браво! Ей, това е играта! Давай, Дани! Браво, Дани! Това му добро е. Помезана от брат си, това е братчето му, знаеш? Крумен. По-има Стойка, по-има Тисика. Също е упорит път. Славия вече си блъска главата за Крум. Гледа ли? Как си беше? Бяха 1-0. 2-0. Кой от Текса? Да. Никъде казва Текса. Много голям герой. Ами Косокото вкара, ама той го направи толкова. Джордан, да. А първия? Не първия, втория не знам. И двата Коско. Втори автогол. Не автогол. Автогол, да. Там ширше! Там знаеш колко е опасно, бе? Много е слаб. Човек, искахме да вземем Пейков, не дойде.
Те какво да кажа? Тя не ме брата. Как без пари? Ние ако сме без пари, Локо Горна, Екия, те на какво са? Какво добре? Тях не чуте при него. Айде, Дани! Бутай! Айде, Дани! Дани, стъпи от... Браво, Дани! Браво! Браво! Голям играч си! Брат, как да иде? Първата заплата са взели пресрочно. Втората августовската взеха на 15 август. Как без пари? Между другото, парите за стадиона от Черномор са преведени човек. 1 милион и 600 хиляди. Обаче от тия пари трябва да се отрежи и за да не се върт. Обадете една приказка. Акулите! Всеки ден ще дадеш акулите да ти стирите. На вас! Айде, Дани! Дълга, карай, браво! Славия вече, като чуят за Крум Стоянов, се чуят, кога ще да взимате да го освободят. Има поне обаче токи, за разлика от вас. Крум прави най-силен футболист, но беше втора по най-добър Бате Венци ще ги махне. Къде бяхте? Васко бе? Той Мулчи беше там, бе. Кой е бил много за мача с Гълъбо? Дясното крило на Гълъбо. Бил нашия юноша 92 година, обаче баща му го действал, сливен на там, баща му някакъв професор, виж, и разбира футбола повече от всички и само му сменя отборите. Миналата година е бил в... имало е договор с Славия и Бате Венци, къде го бил предостъпил, не разбрах, но сега си му е предупреден вече договор на Славия, защото Славия няма интерес и е бил в Гълъбо. Аз да ти кажа, крилата няма спойне на Ботев. Ма имаше и ни от фитнеса излезли. Това е умрялата публика. 10 човека, всеки са дай по име и всички мълчат като фукали. Като се видите на улицата, те ли мълчите, бе? Айде! Всички преподава по именно, е. И ти направи бая години по стадионите. Гадно се. Аре бе, тук няма възпитават по телевизията, може да се обадите. Ти като говориш, ти ще мълчи. Да, бе, няма. По интернет. Аз малко се кача отгоре на оградата. Браво, ще кажеш браво. Когато скачалите на оградата, трябва в нея да играе. Това го има. Това го има. Аз ще подписам тимове лист. Опа и меча! Дай на осмо номер! Има нещо и бахи. Излезко, майка му шиба! Ей, виж ме! Абе, шамато! Ти да пазим мечо! Левко, чувства какво. Ама го пусна вътре. Трима зрители цели. Трима човека гледат. Нека черноморец. Не се така, иначе те не мога да спомня. Черно. Кой гледа? Кой гледа матч? Чай, че стърва. Трима човека ли го гледат? Да. И ти, може да разбереш кой гледа? Абе, със сигурност ги няма тук. Не е лошо да не се отмества.
Слушай, бе! Ще обърна барележка, бе! Шамандуро! Аре, че там И аз виж там, имат ли някакви имена? Станаха... Ти спуха топката. Може да коментира, няма. За коментатор пари няма. Все още. Ти ми кажи, кой не познаваш поименно. Всичките ги знам. Ама мълчат като да не казвам какво. Кой ще веждаде, бе? Няма веждада. Спокойно. Издайте са. Да не веждам аз. Ти 4 станаха. Стефане! Иди вред по дясното крило мена! Сега ще убия рейтинга от догоре с тяло. Се качи още? Да. Още да. Ти гледай Реал Мадрид да не вижи рейтинга, ще стане страшно. Който гледа на Ники по 20 лева. Айде! Шут! Там кой да е правка. Айде, дедо. Той не гледа къде подава. Не намерата било обаче, ама... Пилим да пилим. Една вълшебна песен. И що те патра и то се пена терена, мазута зара, гъсти на колена, и си носаме буйно се разгава, мазута духа, лига да си зава. Дани да не разтегна. Няма нищо, няма нищо! Чисто беше, бе! Чисто! Абе! Какъв човек си ти, бе? Съвест нямаш, бе! Аре, момчета! Това бе контрата! Това, бе! Седи малко надолу. Не чуя, има ли тук? Тук ли? Няма. Общо матч така в тази холдинка, ама... Нито от Българ не спитах ми Аре! Бой! Аре, играй! Браво! Дило, сваляй! Браво, бе! Даде това за тях пак. Това е пак направо го уби врата. Подготвяме човек, как може? Онзи ден на юношески турнир в Несебър, ЦСКА и Несебър, Недялко знаеш ли? Недялко Москов. Недялко Москов, знаеш ли? 2-1 за ЦСКА, обаче съдията се прави на съдия.
И дялото като влезе, един юмрук на земята, един юмрук на Марашлиев главата и така. Знаеш ли, нашите черноморец 2003-та биха всичките. Аз знам. Не трябва да подадаха на лесно и казаха така. Не трябва да се Барбан е доста. Нашите ги биха кръмна. А ти си баща на детето, където? Кое дете? Е, там зад върха. Аз ги знам, двете да ги знам много. Стига де! Браво! Айде, Църчо! Айде! Това ти е играта! Браво, Чага! Има някаква идея, нали? Има. Тръгна. Не, по-добре играш. Айде, момчета! Айде, Точи! Браво, Точи! Съдята! Оле, Дил, маймата, не сте домакини, бе! Това се дава, това е домакинско, бе! Човече, това означава, че просто не е подработен съдията. Това просто е престъпление. Аз му казах, викам, като не може Калоян, дай друг човек да се занимава с това. Ама той е председател на СБ във всички дружества. Човече, още по-остър, още по-нагоре. А Хидо, от мен е Рудник 2002 или 2003? Айде, браво, бе! Айде, Дането също е много добро. Аз 2002-2003, защото те заедно. Интересно ти? Просто аз искам някой път да се... Една хубава възможност. Просто всяко да можем да предложим излизане в чужбина, без никакви дикости и просто да отиде там, където... Как е вече само да е? И накрая се оказа, че викам се навън, и вътре там си. Даже нямаше да... Акулите в атака! Акулите в атака! Браво! Айде, Гипек! Как да му кажеш? Хики! Айде, Хики! Те дип живеят в църкво село. Какво даваш, бе? Вчера ми играха там и гледах грекапърнира. Тя беше към на Гергана до отбора, но нещо нали стана. И имаха там един Знаеш ли? Ай сега ти му шери! Искам да стана. Дай го на чак! Вратаря на 9-8, поръчва проститутки в стаята на левия бек Руси Грозещ от Бургас, знаеш ли го? 9-9 не играе с 9-8. Не. Поръчва проститутки. Обаче явно момичета от този сайт, по 150 момичета. И ти сещаш, че... Браво, бе! Те са от смутите, те не идват просто на така момичета. Браво, бе! Хики! Вратата трети Бургал. Хики, голям играч днеска! Голям играч! Браво, бе! Браво! Още! Няма за сала! Няма за сала, момчета, издай. Браво! Айде, момчета! Айде, Любчо! 16 годишни си поръчва проститутки. И агентът, на който стая са поръчени. Браво, Дино! Гледай така, бе! И сега, Дино, кой вкараш? Там ли си знае, той кръг, бе! Полиция идва, охраната на царско село,
Е така, той там спят тия негри на нещо. Всяка вечер, аз ако съм баща, аз имам момиче, обаче ако съм баща, дома се изпълни, аз няма да бъда до краен предел. И имам приятел, личен приятел, който е тренирал там на 2000-та година. И той ми вика, ай, момчета! Браво! Браво! От тези момчета няма да стане вика футболист, да излезе навън и стане футболист. Ще стана тук за нашето ниво, ще си играят. Нямат съвест. Да славят такива. Група, ти ако си играе в футбол и е имал шанс да излезе в чужбина, обаче да сега приключите славно Славия Локо София, кажеш ли, че е успешно това? А имал шанс да отиде право на Запад. Дефанзивен халф. Той е единственият, който тук има супер добри отзиви. Той вчера вторник вкара гол за нашето. Аз четах, че то... Не сме да вижте. Обаче нашите какви три положения изпуснаха, няма ти кажа. Няма, аз ще това много това матч на Запад. 0-0, три положения, ама това на Румен Дилов за Бургас! И то Милен. Чарлорец! Бургас! Положения, ама... Чарлорец! Бургас! Айде, Дани! Айде, момчето! Нищо, карай! Другия път! Браво, Дидо! Браво! Браво, бе! Ей, бил майката, бахте фаловете. Това фаловете са домакините са. За нас нищо не е признал. Няма бе, съдята просто грам не е работил. Той се дигна ръката, Аз искам просто нашите набори 2-1, 2-2, защото 2000-та година, това момче Денислав, като заминал в Ботев. След малко тази швита. На почивката. 2001. Браво, браво! Браво, Нико! Да, Кристиан, добре. Не знаеш ли какво Трайко! Стефан Трайко! майката го донесе от нас. Те ще трябва да играем. Беше тук при нас. След домомялата, отеха двамата защитници. Браво, Дикбек! Двамата защитници отеха в матча. Аре, Петьо! Добре, момчета. 2002 ли? Това е атаката, бе! Миналата година след домомялата. Браво, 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 браво! Това ми един приятел на точка на нашето. Браво, Дидо, браво, Дидо! Голям играч си! Аз си Пенас! Абе, какво става, бе? Той знае. Три пък се върви за фал, там и няма да стане. Нас почва да режа нещата. лева за сега ги написа. Добре се държи. Значи то ще изкара целия мач. Да зависи интернета до къде ще стигне. Айде!
Засада, така. Браво, Димо малко. И сега като по темата снимам съдята отблизо. Такой за никой не прави. Всички играете ли в контроли или в засадите? Айде, Дено! Голям играч. Момче не е за Б група. 32-а минута на матча, резултатът е 0-0. Вкарваме и коментар на живо. Той се плаща коментар? Коментар на живо вкарах малко. Не, то се чува, ай, ти долу. Ай, това е, Оля, то се знае кой къде топката. Ти имаш ли състава? Можем да го представим на колегите. На колегите по това. Евдуспа! Няма да свириш! Пак няма да свириш! Пак не го свири, бе. Това е гола! Ето това е. Обратния как е бие! С обратния как е бие! Абе, тук е следицата, бе! Но не може. Той не влиза. Той влен се го пребрал в чат, той нали пари пече спас. Някой да чете, че аз нямам. Направо го кажи отпред. Някой да стане отпред пред камерата да рецитира. Интересно си. Ексклузивно получихме съставът на Черноморец. Вратар Димитър Тодоров, 22 номер Стойко Иванов, 5 номер Любомир Гуцев, 14 номер Петър Алошев, 7 номер Стефан Трайков, капитан на отбора, 19 номер Петър Лазаров, 13 номер Ахмед Хикмет, 23 номер Ивайло Петров, точката, 8 номер Милен Танев, 73 Даниел Стоянов, 18 номер Диан Христов. Жълт картон за гостите, не разбрахме за кой. Съставът на гости няма да го четем. Главен съдия над срещата Валентин Станчев от Сливен. Първи асистент Антон Тончев, втори асистент Красимир Енев. Много филиграфно е, кратката лекция. Да викам. Прочетах на стане и станаха двама зрители. Научиха всичко. Срамота, бе, двамата. Само Жоро е оправдан, всички останали не са. Делегат на БФС Мишубак. Ама и съм. Ръка има, Ти прекаляваш, бе, Жалтур! Сливенски! Жълт пидерас! Сливенски педерас! Ти прекаляваш, бе! Моля, мога да бих свирил, бе. Да, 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 състав. Беше интересно. Браво, Дидо, браво! Той няма топка, която да ни спечели. Това е най-слабото отборче да се играе. Отбор групата. Да, най-слабия отбор. Резерва. Враче по-напред. Браво, Дидо, браво! Даниеле! Браво, Дане! Ей! Браво, бе, браво, бе! Браво, бе, съдята! Да, да!
36-та минута. В 36-та минута. Това не беше наистина матч. Мишани матч. Как? Сега нямам удари. 1-0 второто по време. 1-0 второто по време. Коя е минута? Да знам кога се включа. Ти снимай. Ти снимай. Там има положение. Докато тук не може да стигне до удара. Да. Кога сега? Ими аз закъсах. Браво! Бой! Стига, бе! Кулурят на агитка от 4 човека. Активна кулурят на агитка. Нашо! Браво, браво, браво! Голямата да играта, браво! Браво, бе! Браво! Браво, бе! Дидо! Той не е точка. Да, на някой тази топка. После... Точката вече иска направи един картон. Четвърти път пада за фаул. Там няма фаул. Това е застана, бе! Това не е застана, бе! Не беше, не беше. Ей, стига, ей! Това влезе в обектива. Стигаш го, стигаш го! Е, фаул. Беше хубаво, добре. Стига, бе! Стига, бе! Стига, бе! Айде му да еба! Ме той много прекаля. 4 атаки. 4 атаки. Точката. 3 пъти са мъчи да това на все пак. Прекаля.
Не знам къде. Не, какво да направи? Това да специално. Те го изпълняват. Как си? Смей се, Това е хубаво с него, обаче. Ръка, бе! Ръка има там, бе, Камал! Ръка, бе! Една минута продължение. Една минута продължение. Една минута добавено време. Боже ще каже. Боже ще каже. Боже ще каже. Боже ще се изгуби. Да не изгуби се. Не, нито продължение, нито жълт, като 3-4 минути. Забавно. Второто време е по средата. Сигнал е по-късно. И да реши да промъсна от картината по... Стигате! Алеша хвати втората. Браво! Браво! И снимаме голямата публика. Цели 10 човека на стадиона. Аз ще ги преброя второ по време. Уважаеми зрители, ще се срещнем в